Желаящите да скочат във водите на река Дунав, за да извадят Богоявленския кръст, ще бъдат записвани до 10 часа на 6 януари. На място всеки от тях ще премине медицински преглед. Друго условие е да имат навършени 18 години. От съображение за сигурност тази година организаторите са решили да наложат ограничение на броя на хората, които ще се включат в ритуала. Те не могат да бъдат повече от 12. По традиция успелият да извади кръста от река Дунав ще получи парична сума и хавлия от кмета на града. Празникът ще започне с литийно шествие от катедралния храм Света Троица към мястото на водосвета. Ритуалът ще бъде воден от негово високо преосвещенство, русенския митрополит Наум, който след водосвета ще поръси със светена вода строената почетна рота, знамето, официалните лица и присъстващите на празника за здраве.